Ботевци и Канарчета бяха съперници в полуфиналите от турнира. Купата на България. Сега те отново са изпълнени с оптимизъм, но по различни причини. ЦСКА, защото днес Александър Томаш се завръща, образно казано, на стадион Българска армия и този път като наставник ще поведе червените към прогреса, а пък Ботев Пловдив, защото от месеци насам разполага с Душан Керкес, човек, който донесе силно европейско участие преди това спечелената Купа на България и разбира се надежди, че Антон Зингаревич, който е на стадиона днес, ще бъде отново зарадван от своя клуб, клуба, на който е собственик. Кристиан Петров също е Хиджел Каки. Топката е отнета от футболиста на Ботев Пловдив. Той вече в наказателното поле. Пас или подаване, т.е. пас или удар, стреля е Хиджел Каки и първото спасяване на Густаво Босато. Паса с едно докосване за Скаршем, също него е Минков. Самиците на ЦСКА в наказателното поле, връща на Тобиас Хайнц, той с меко подаване, Линцет с глава в гърба на Балоянис. Също обаче Линцет Карясо с леко удар, който Антонио Парера блокира Куалипов в наказателното поле, греда. Ситуацията продължава, Антонио Парера блокира съперник, Тибо Вион. Изстрели на Тибо Вион, аут след изпълнението на французина, добра атака на ЦСКА. Остро центриране, Мараш! Пропуск на Ботев Пловдив. Отсъден е аут, не отсъдена засада. Шопов продължава с дрибъла. Добър пас от Шопов за Скаршем, който пък отправя точен удар и спасяване на Ханс Кристиан Бернат. Удара прави ЦСКА в двубоя срещу Арда. 24 среща се Славия, но пък възможността за Ботев Пловдив. Чиста ситуация пред Канарчетата срещу Босато е футболист на Ботев Пловдив. 1-0. Жълточерните побеждат в 58-та минута. Голмайстор е Хиджел Каки. 1-0 за Ботев Пловдив. Докато бяха ударите на червените, Ботев Пловдив с много бързо нападение, което е тотално в стила на Душан Керкес и на жълто-черните. Те са страшно опасни, когато говорим за преходите и ЦСКА го научи. Хиджел Каки завърши нападението. Грешката обаче от Кристиан Петров, който вместо да прати където и да е другаде топката, я прати в краката на Хиджел Каки. Имаше страшно много време Хиджел Каки, въпреки че беше срещу един от най-добрите вратари в ФБ лига при ситуация 1-1, Каки успя да се разпише. Много спокойно владя топката, погледна къде е Босато и просто я прати във вратата му. Тръгна да прибира топката Кристиан Петров. Рискува твърде много, се оказва в ситуацията. Гол е Хиджел Каки, е неговия автор. 1-0 за Ботев Пловдив. ЦСКА ще бъде с 4 поредни загуби в лигата. Мачукво. Удар и спасяване на Густаво Босато, който дори опази корнера. Тобиас Хайнц изпълнява корнера. Възможност за изстрел, спасен. Още един шанс за червените. Корнер. Възможност пред червените. Изчистване на Антонио Парера. Тибо Вион. Край на двубоя. За първи път от 38 гостувания в шампионата Ботев Пловдив побеждава ЦСКА в дебюта на Александър Томаш. Хиджел Каки реализира единственото попадение през втората част. Двубой с много емоции, с някои добри възможности пред червените. Но една възможност пред Ботев Пловдив, която се оказа ключовата, достатъчната, за да могат канарчета да спечелят двубоя.